готиния Comic Con, организиран от Studio Artline. И община Трявна е някакво супер готино слънчево време, за разлика от вчера. Има си и смърфове даже тук. О, да. Ако стигнем от тях, ще видим. Да, смърфс. Те избягат. Ето е за нас и готината палатка, която някой ден се надяваме, че ще прерасне в много други палатки. И да ще разсреди цялото събитие. Да, цяло да стане традиция. Това всичките видеа ще отразим това, което се случи, така че ви очакват много изненади. Продължаваме нататък и ако някога между другото не сте посещавали Трявна, наистина едни от най-красивите по-малки български градове, много е приятен, нас много ни хареса нашия простой тук, наистина е много успокояващ, особено да се почиете за уикенда, дори и по това време, нали, когато няма море или не искате да отидете на планина, но искате някъде да избягате извън София, според мен, да, това е страхотен град. Да, ако се чуете къде да изкадат уикенда. Супер, за това да е на тихо и спокойно, без шумотерица. Да, и града наистина се опитва да шири културното си наследство с модерно такова и с новите неща, които се преподават тук като цяло и инициативите, които са свързани пак с култура и изкуство, така че имайте го предвид за бъдещето. Млади хора, да, които като ги види човек, разбира, че на България и през това други неща. Да, ако всички млади хора са така. Абсолютно. Би било страхотно. Здравейте, аз съм Петър от Супер Бюро България. До нас е нашия домакин, Бисер Шестарев. Здравейте, Марин Маринов се казвам, заместник кмет съм на община Трявна и искам да ви приветствам от името на госпожа Силвия Кръстева, кмета на нашата община, с добре дошли в нашия прекрасен град. Изключително щастливи сме, че имаме удоволствието да бъдем домакини на първото издание на Трявна Комикс, началото. Желанието ни е да го правим това събитие ежегодно, именно в края на септември. За съжаление, днес времето не е много с нас, но правим всичко възможно. И по-добре може да е, по-лошо може да бъде. Да, но утре ще е по-слънчево, все пак дойдоха доста хора и днес. Имаме още събития до края на деня. И така. Откъде ти хрумна идеята? И как се свърза с Artline? Ами, аз още от дете съм почитател на комиксите и комикс културата. И преди няколко години, може би, открих издателството Artline. Естествено, станах веднага техен фен. Започнах да си купувам постоянно техни нови издания и някои, които вече, за съжаление, са изчерпани като тираж. И един ден след едно от видеята, които Ницо от Artline прави и публикува на тяхната страница, реших да защо да не им пиша. И да ги поканя да направим едно събитие заедно, за което съм им изключително благодарен, че се отзоваха на Ицо и на целия екип на Artline. Смятам, че ще се получи нещо много готино и за жителите на нашия град, и за туристите. Трябва на добро място, така че... Да, със сигурност. И ще се радваме наистина да направим една повторяемост на събитието. Смятам, че ще е много весело и интересно за всички, които посещават града ни, също така и за живущите. Надявам се да стане традиция наистина, защото е добро място. Смятам, че се заслужава. Да, и се заслужава да се разраства комикс културата в България. Сигурен съм, че е така и вашия екип, и екипа на Artline, както и нашия екип на общината, сме млади хора, искаме да направим наистина нещо добро за всички тук в града и да има нещо да се случва просто хубаво. Трябва повече такива събития, защото... Надявам се, имаме желание. Сега, въпреки ситуацията, в която се намираме с световната пандемия, въпреки това смятам, че има възможност да правим събития и не е необходимо да затваряме абсолютно всичко. Живота продължава. На чист планински въздух. Абсолютно, абсолютно, абсолютно. Добре дошли сте за напред. Благодаря. Благодаря. Благодаря.